Здравейте, страхотни хора! Аз съм BG Master. В днешното видео ще играем Roblox, като ще играем Squid Game сезон 3. За такива още интересни видеа, абонирайте се за канала, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Паснете лайк бутона и приятно гледане. Така, даде ми тук от Daily Reward, даде ми за ден 2 един път да съм гард. Нали, ако не знаете какво означава гард, ето това е гард. Те червените. И сега в тази игра ще игра като... Не, няма игра като гард. Ще се опитаме да спечелиме. Аз имам 8 победи. Да останете до края, за да видите какво ще се случи. Дали ще победи или ще загубя. Останете до края. Да пожелайте ми късмет. Така, трябва да чакам още 10 секунди, за да започне играта. Мисля, че първо ще играме там, където с куклата, където се обръща. Не трябва да замръзнем на едно место, защото ако мръднем, ще ни убие. Ако някой не е запознат с играта. Ще съм си... от плеер тимовете. Та, ако искате да играете тази игра, ето я. Дано ви хареса и пожелавам ви късмет и на вас. О, това не е гласмейкъра. Този гласмейкър представлява, че когато стигне тук на стъклата, той ще ни казва кое стъкло е здраво и кое стъкло е счупено, нали? Защото трябва да познаем кое стъкло е здраво, за да не паднем долу. Така, тук стъклата и тук какво ще... Да, Squid Game. О, ще има ключове и ножове. Това е много интересно, само да ви кажа. Те с ключовете имат да отварят вратите и с ножовете трябва да ги убият. Така, първата игра мисля, че ще е лесна. Ето. Значи не трябва да мърдаме. Добре, сега е зелено. Тук гадното е, че може да се бутнаме, мисля, че. Ако те бутне и куклата ще те убие, защото ще те види, че си мръднал и ще свършим с тебе. Добре, още малко финиширам. Дай още малко. Yes, GG. Така да видим другите. Не мога да спасим. Ако бях тук такъв нож, щях да изубие тук е. Ей тук е. Та. Ако искате още да качвам на тази поредица на Roblox, да абонирайте се за канала и пишете в коментарите коя игра искате да играем. Защото има много разнообразни игри тук в Roblox и също така може да се абонирате и за каналът MatchingBG, който качва също за гейминг. Моля, помогнете му да сбере 100 абоната, т.е. с 60.
Да започваме с втората игра, която мисля, че трябва да има едни... Сега ще видите. А не, с бисквитките. Мале, това тук ще е много гадно с бисквитките. Това много мрази. Значи къде са най-много? Тук са най-много. Където е гласмейкър. Тук всъщност сме най-много. Дано се падне най-лесното. Моля ви се най-лесното. И с квадрат! Хоу! Окей. Добре, сега тук това как да го... О, не. Не. Не, моля ви се, не ме убийте. Моля ви се, не. Мале. Първата игра е неуспешна. О, не. Почваме наново. Дано този път е по-успешен. Че лошо ни се пише. Имаме 312 коинс. Мисля да се превърна в гард. Тук какво има? Някакви тъпоти. На другата страна това какво е? Това е някакъв шоп. О, тук става въпрос за естествено пари. Няма шанс да купя в Roblox нещо с истински пари. Просто няма смисъл. Никога аз не съм вкарал пари в игра, защото няма как да си харча парите за глупости, човек. Това е най-тъпото нещо, което може да направи човек, ама не знам, ако някой ден си избера пари и мога вкара в някоя игра, ама според мен е безмислен. Гледахте ли сезон 3? Той сега е излезна. Танос, нали го бяха наръгали с вилица? Това е много голям човек. И пак оживя. Наръгаха го с вилица в това. Нали тук в гушата и умря човек. И после нещо възкръсна. Не знам как, но направиха му някаква магия и пак оживят. Много голям късмет има. Сега да видим какви игри ще играеме. Мога да се превърна... ще се превърна в гард. Вижте, имам оръжие, някой като наруши нещо и ще го убиваме. Така. Мисля, че сега ще показват игрите, които ще играят. Добре, това е гласмейкъра. На мен не ми се е падало никога гласмейкър. Добре, това. Тук с... Добре, ключове ножове. С дърпане на въжето, с глас и Squid Game.
Аре, дай, визите. Така. Сега това ще е много интересно да съм гласмейкър. Объркахме гард. Защото някой тук мръдне ли, трябва да го убием и после трябва нещо да направим и да го превърнем в нещо като ковчег. Добре, за сега. Опит там да... Добре, браво. Хората, браво. Така. Оп. Така, за сега много жертви елиминирахме. О, Луфи. What? То как си позволява? Еми така, както гледам, вече не останаха хора. Да. Да преминаваме към другата игра. Да, 8 човек са елиминирани. Не съм много елиминиран, защото при мен има случаи, които 20 човека са били елиминирани. Това е направо скандално, хора. 20 човека, това трябва да са много тъпи хора. И то беше на куклата, където. Сега където ги играха. Това просто е другата игра, сега с бисквитките, където аз изгорях. И ме убиха, защото не можах да направя бисквитката. Това изобщо не бива. Сега ще изчакаме играта да започне и който не го направи, да си учи молитвите. Колко секунди остават? Не. Оу. Така. То пич много бързо го направи. О, майто няма да оживее. Аз на това се изгорях. Това беше много бъгнато, казвам ви го. Честно го казвам. Никой не може да избяга от мене. Така, вече сбрахме 337 коинс. Може още една игра да съм гард. Така мисля, че останаха този и този там. Остават още една минута. Остават още само двама. 1, 2, 3, 4 са елиминирани за сега.
Така. Вече може и другата игра да станем гард, тъй като имаме 350 коинс и може да си го позволим. Но аз ще сбирам 1000 коинс, за да мога да стана това главния. Къде е? Ето го, този главния. Ще съберем 1000 коинс в час 2 или в час 3, когато ги съберем. И ще съм този, където е главният, където управлява всичко. Така, 8 плеера са елиминирани. Твърде малко. Вече са събрани 190 коинс в това. Да видим кой ще ги спечели. Преминаваме към другата игра, мисля, че когато е с въжето. Не е с ключове и ножове. Сега трябва да гледаме тези, където не са убили, с ножовете, които не са убили, нали, някой. И като изтече времето, просто ги убиваме. Да. Така, да видим кои ще са с ножове, кои ще са с ключове. Дано гласмейкър е с нож. И него няма да го убием. Не, трябва да го убием, защото не трябва да спечелят, защото той ще подскаже на стъклата и ще ги минат твърде лесно. Така, ако не се лъжа, червените са с ножовете, а сините са с ключовете. Има ключове с триъгълник, където само ключове с триъгълник могат да отключат тази врата. Или пък врата с квадрат, само тези, които имат ключ с квадрат, могат да отключат тази врата. Или врата с кръг, нали, могат да отключат хора, които имат ключ с кръг на него. Само те могат да отключат тази врата. Но тя като е отключена, вече всички могат да влизат вътре, защото е отключена. Тя повече не може да се заключи. Само могат да отключат. Примерно, ако някой има ключ, който е с триъгълник и иска да отвори врата, която е с квадрат, няма как да стане, трябва да потърси някаква друга врата. Та сега ще видим какво ще стане тук и ножовето. Това по принцип за първи път, това го помислих за кръст. Чуйте само песничката. Много ме кефи. Та така. Почнахме, те сините вече са почнали. Ще изчакам тук. И нали като свършат тези 2 минути и 45 секунди, трябва да убием тези, които са с ножовето. Защото те, ако не убият всички сини, с тях е свършено. Пожелавам късмет и на двата отбора. Добре, както гледам, Пепсито май ще загине. Пепси не може да ти помогна по никакъв начин. Ето, тя няма ключ с триъгълник и не може да изключи вратата. Ето, не мога да изключа вратата. Трябва ми Кей, нали, ключ, който е с триъгълник. Или пък на тази врата, която е с квадрат. Чакай, аз и така ще затварям вратите. Да е по-трудно. Да не могат да оцелеят. Така да проверим тук надолу. Тази врата затваряме. Добре. И тази врата затваряме. Има ли още отворени врати? Да. Този град какво прави тук? Може ли да попитам защо всички гардове са с кръг на лицето? Не трябва ли да са с различни? Един с триъгълник, друг с квадрат. Дали мога да убия? Не. Не мога да го убия.
Никой не мога да убия. Това е много гадно. Плеер 436 умря. И 443. Видяхте ли случката, където плеер 467, ако не се лъжа? Да, 467 мисля, че. Където искаше да спаси едно бебе. Това е много тъпо от негова страна, искаше да спаси бебето, но това е много рисковано за него. Но добре да направи, спаси бебето и накрая се самоуби. Накрая се самоуби. Чай да намерим още елиминирани хора. Тук вече са го направили. Вече са го опаковали. И тук е опаковано, и тук е опаковано. Няма къде да избягаш. Така, вече имам 400 коинс. What? Защо се бъгва така? What? Видяхте ли как се бъгна контролер за ходенето, човек? Много тъп. Така да видим коя е следващата игра. Следващата игра е дърпане с въжета. Отборът, който издърпа въжето, печели. А другият отбор пада долу и умира. И губят. И после това с... тук има бой. Мога ли да убия някой? Не. Не мога да убия някой. Ще стои, ще гледам. Някъде плеер, останали са 15 плеера. Искам да убиете гласмейкъра. Искам веднага да се убия. Искам гласмейкъра да бъде убит. Някъде може да се види колко секунди остават до свършването на това, защото когато си от плеер тима, ти показва колко секунди остават. Добре, свърши. Никой не е елиминиран. Няма нито една жертва. Преминаваме към следващата игра, която е дърпане с въже. По-силният отбор да спечели. Така. Сега ще имам много опаковане. Както виждам как ще се дърпат. Един отбор паднали. Всички падат. Така, да видим кои ще са в един отбор. Само два останаха. Така. Ще отида долу. Да мога да събирам троповете. Така, десният отбор... Не, сега левият отбор води. Левият отбор ги подведоха супер много. Вижте. Охо, почнаха да падат. Охо! Значи 9 плеера са елиминирани. Колко коинс има тук вътре? 440 коинс. Добре, сега следват стъклата. Гласмейкър жив ли? Не. Значи ще се стигне до бой. Squid Game, да. Ще се стигне до бой. Това е най-последната игра, който
който победи, взима парите. Сега тук ще е твърде лесно, защото имат гласмейкър и той ще й казва. Сигурно гласмейкър с нетърпение чака този момент. Така, да видим сега колко жертви ще има. Някои деца ме питаха дали брат ми ще излиза, те не са тук. Така, те минаха ли го, бе? А, не, точно сега ще го минават. Ето да, гласмейкър е първи. Не знае всички. Лад, защо всичко е на зигзаг? Човек от тук. Така, всичко на зигзаг, само е тук беше на две. Мали, само ти е тегаво. Ого. Ще падна ли още някой? Не. Има мисля, че само два елиминирани. Да. И сега се стига до последната игра, нали, която е Squid Game. Мисля, че така се нарича. Където трябва да се бият и който целее, взима парите. Тук е паднала една пачка. Има 470 коинс. Там горе, които са събрани. И победителят взима общо, мисля, че напред към 500 коинс. Така, битката се започва. Не мога да убия никой. А кога ще започне битката? Почнахме се. Всичко иска да се убие. Добре, убих. 4 плеера са елиминирани и тези пари отиват 520 коинс. Играта свърши. Остана само един човек. The winner is Горка Рутфу. Не мога да му прочита фамилията там, каквато му е. Така, хора, до тук ще свърши този епизод. Надявам се да ви е било харесало. И чао до другият път.